нещо, записа. Това е плочата. Тук е малко тъмно. Абе, усилвателя е на 2. Тук е малко финна настройка. Да няма... Това е входа. От слушалките до усилвателя. И тук се настройва тази лампичка да не светва в червено, да няма подкачания и дразнения. Това е тук има пуканки, които стигат до нула. Това е целият файл на едната страна, без прекъсване на отделни песни. И все какво става. Така, файла съм го запомнил. Сега тук функции. Базови процеси. Намирам гейн и правя от моно стерео. Не става така. Тук връщам. Правим друго. Правим го на моно. Демек го събира в едно. В един канал. Защото той е празен тук. Това е правене на изкуствено стерео, но целта на стереото да има обемен звук. Ето става мон. И сега какво правим? Правим друга игра. Гейн от моно в стерео. Изчакваме. Пак бързо става. Не става така. Значи какво правим? А, стана. Така. Сега тук, ако е не с голяма сила, може вече допълнително усилване. Но това е правилният запис, без пикове. Даже ако искаш, може, искай, може да не махам пуканията, защото е по винилската. Те после навътре на плочата изчезват вече. Ето тук, примерно, има една пуканията.
тука има. И вече след два, да кажем, да го запомним в някакъв як формат. PCM трябва да е тук, тук всичко е нагласено, така е, така, нормализация не се прави. После може, то предварително трябва нещо, ако искаме да усилваме файла. Сега ще направим един опит, така както е натурален. 24 бита, може 32, 24 нормално, на 48, това е по-високо качество от CD-то. После може и на по-големи. Песни на балканските народи. Така, запомняме го в Bounce. Logic Bounce, така, така, така. И запомняме. И преди да се купи профи лигата, това е от чистия аналогов звук прехвърлено през усилвателя. Къде ми е запалката? Тук имах осветление, челника го няма покрай мене. После пробвам усилване на файла. Трябва да направя едно клипче за разликите между моно и стерео. Така звукът е по-обемен. Това е идеята на стереото. Моното, като сложиш слушалките, ти е точно в средата на главата. Стереото предава обем, ширина. Отделно, че можеш да сложиш дилей, ехо и ревърб. Звукова среда. Като примерно гора, стая и такива. И така, следващия клип е за това.